И здравейте, приятели! Аз съм Преслав от Just Peppy. Днес ще играем Bullet Force. Извинете, ако не го произнасям правилно. Това е някаква игра, където аз самия за първи път играя. Виждате, има мултиплеер, синглплеер, кастомис. Чакай, какво всъщност за какво са това? Сигурно за скинове на оръжия. Така. Имаме МК, някакъв пистолет. Гранати мисля, че нямаме. Аз мисля да преминаваме направо към синглплеера на къмпинг. За първи път игра тази игра, честно не ви лъжа. Та чакайте малко да ви пообясня за този канал мой. Този канал е мой втори, а главният ми канал е Dark Clashers. Разбира се, ще гледам да качвам и от този. Така, как се движа, добре. Нещо много лошо качество има нещо. Вижте, стреля в движение може ли? Не знам, мен тази игра лично много не ме кефи. Но нищо иска да я видя, така, да разберем какво се прави горе-долу. Нещо като Counter-Strike, лично на мен така ми прилича, нещо подобие на Counter-Strike. Много интересно, какво трябва да правя тук, бе? Гътни играта. Аз какво трябва да правя тук? Знам, че самата игра не е от най-хубавите. Не мога да разбера какво трябва да правя. Аз мисля, че се върта в кръг. Не се тръгна уличка. Какво става тук, хора? Ако знаете как се играе тази игра, ще съм доволен, ако пишете долу в коментарите. Защото аз тази игра не мога. Не знам какво трябва да се прави тук въобще, бе. Бомба ли трябва да метам? Да, нещо, квестове тук. Там. Така. Да знам какво трябва да се прави, бе. Мисля, че това ще е първото и последно видео на тази игра. Но нищо не, ще разгледаме тук там да видим. Значи пащик на синглплеер. Този път обаче на скемиш. Да видим, тук може да е с скора. Да, с скора на синглплеер. Браво, Преслава. Може да има и други ботове като мен.
там някакви червени точки на мапа. Да видим какво са тия червени точки. Ето тук е тази уличка. Някой ме стреля, но откъде ме стреля то? Ама то тук до мене то. Я. Гати. Гати играта хора. Сега добре, хубава си игричката. Нали, колко да ти губи време става. Но просто аз съм уникално слаб. Според мен трябва да забранят тази игра за мен. Просто трябва да я забранят. О, видях тук един, нали, от Сперниковия отбор. Ето го е. Не, чакайте, ако... ето го е. Но то могло и да се покаже ли то, бе? Ой, гатихета му пръснах. Иначе, какво трябва да направим? Your team 3, enemy team 0. Какво е това? Йо ми кажи. Мултиплеера няма да го играем, защото мисля, че на всички, нали, е ясно какво е. Убиха ни. Така, убиха ни, няма повече срамувам. Това ще е края на видеото. Ако видеото ви е харесало, дайте лайк, не забравяйте да се абонирате. За да не спуснете клип по този канал, да се абонирате и забравяйте ми канал Dark Watchers. Аз бях Преслав от Just Peppy и както винаги, до следващото видео.